Ще започнем тогава. Добре дошли на поредната пуританска вечер. Това е пуританска следобед, ама... Събота късен следобед. Събота късен следобед. Така в това пускарско време наистина сме доста камерен състав. Това, което Влади ще направи с този запис, ще, всъщност много хора ще бъдат особено благодарни, които за съжаление днес не могат да дойдат, въпреки голямото си желание. Нека да се помолим и да издигнем сърцата си към нашия Господ. Святи Всемогъщи Боже, Отче наш, ние ти благодарим за тая привилегия, която имаме да бъдем възлюбени Твои деца заради Господ Исус Христос. Благодарим Ти за тая привилегия, която имаме да слушаме за Твоите велики дела в историята, за това как Ти си въздигал Твои верни служители и си ги използвал мощно за да постигнеш святите си намерения. Молим се да отвориш умовете и сърцата ни и да бъдем насърчени от наистина това изключително богато наследство, което имаме като подарено от Тебе. От името на Исус Христос се молим да благословиш пастор Алексия сега да сподели за този мъж на вяра, Джонатан Едвардс. Благослови и нас и всичко това нека да бъде за слава на нашия Господ Исус Христос, чието име се молим. Амин. Амин. И аз благодаря, че сте дошли. За мен беше предизвикателство да се срещна с личността на Джонатан Едвардс. И още по-смущаващ е факта, че трябва да говоря тук присъствието на пастор Игнатов, който е и писал за него. Но аз бих искал, озаглавил съм нашата среща Джонатан Едвардс, смирения гигант на Америка. Защото наистина той е такъв. Той е заемка от едно заглавие в едно християнско списание, не съм го измислил аз. Но то съвсем ясно очертава кой е той, неговата личност и изобщо трудовете му и живота му като християнин и като пастир. Ще започна с два библейски стиха, които много добре охарактеризират, два библейски пасажа по-скоро, които много добре охарактеризират живота на Джонатан Едвардс. Първият се намира в книгата на пророк Малахия, втора глава, стихове от 5 до 7. Там пророкът е записал следното. Заветът ми с него беше живот и мирът, животът и мирът и му ги дадох за страх, а той се боеше от мен и трепереше от името ми. Законът на истината беше в устата му и неправда не се намери в устните му. Той ходеше с мен в мир и правота и отвърна мнозина от беззаконие. Понеже устните на свещеника трябва да пазят знание и от устата му да се търси закона, защото той е пратеник на Господа на воинствата. Този текст е записан на надгробния паметник на Джонатан Едвардс. И той го характеризира изключително добре какво представлява целия му живот. Наистина живот в страх и трепет пред Бога, живот, който иска и търси истината и търси Божият мир. Ние ще видим по-нататък, че ще чуем по-скоро и за основните теми в неговата проповед. Другият пасаж е добре известен в Новия Завет. Той е в първото послание на апостол Павел към Коринтяните, втора глава, първите няколко стиха. И аз, братя, когато дойдох при вас, не дойдох с превъзходство в слово или мъдрост да ви известя Божията тайна, защото бях решил да не знаем между вас нищо друго, освен Исус Христос и Той разпънат. Аз бях слаб между вас, страхувах се и много треперех. И говоренето ми, и проповядването ми не ставаха с убедителните думи на мъдростта, а с доказателство от духа и от сила, за да бъде вярата ви основана не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Той през целия си живот вярва в това, че неговата проповед не е в резултат на някакви методи, на някакви особени дарования или усилия, а в резултат наистина на Божията сила. Има две, особено когато става дума за съживление, след това започват различни изследвания как точно настъпва съживлението, дали ние можем да го предизвикаме по същия начин, както тогава те
са преживели това съживление и изследователите на живота на Едуардс търсят в него какъв е този метод, който е използвал той така, че да е влиял на своята аудитория. Има две различни виждания по този въпрос. Какво е било проповядването на Едуардс? Едното виждане е, че той е бил изключително късоглед и е четял ей така, ситно написани своите бележки, докато в едната ръка е държал свеща. Това е едното виждане, за да свети свеща на неговият лист. Другото е, че той е гледал право напред своите, по време на своите проповеди, а един от очевидците по време на неговото проповядване е твърдял, че той е гледал въжето на камбаната, което по това време е било вътре в църковния салон. Разбира се, Джонатан Едуардс се казва от неговите свидетели, че той не е използвал много жестикулация, нито пък мимикрия по своето лице. Думите, които се говорили от неговите уста, са достигали до сърцето на човека. Това е било по-важното. Но нека да започнем в началото. Вече 261 години от смъртта на Едуардс, той остава един от най-великите умове, които Америка някога е раждала. За него големия доктор Мартин Лойд-Джонс казва, и аз цитирам, изкушен съм да сравня пуританите с Алпите, Лутер и Калвин с Хималаите, но Едуардс може да бъде сравнен само с Еверест. За мен той ще остане най-близкият до апостол Павел. Няма човек, продължава доктора, който да е толкова съвременен на християнството, колкото Джонатан Едуардс. Той е бил велик богослов и голям евангелизатор, но най-вече ще си остане богословът на съживлението. Ако искате да знаете каквото и да било за истинското съживление, Едуардс е човекът, към когото трябва да се обърнете и когото трябва да питате, казва доктор Мартин Лойд-Джонс. Малко преди да се роди, какво е било времето съвсем накратко, когато Джонатан Едуардс се появява на бял свят? Град на хълм, Сион в пустинята. Това са искали да направят пуританите, дошли в земите на Нова Англия през 1630 година. Да установят една библейска общност, която да е за пример за останалите народи. Тя да бъде светлина, както на времето Израил е трябвало да бъде. Но само 2-3 поколения след това мечтата започнала да избледнява. Праправнуците вече не се интересували това Бог да бъде в центъра на техния живот. Техният живот процъфтявал в Нова Англия или в Америка, след като са приели и повея на просвещението и ерата на разума, пуританските наследници решили, че и сами могат да се справят, независимо от Бога на своите предци. И тук се появява господин Едуардс. Джонатан е роден на 5 октомври 1703 година в семейството на Тимоти Едуардс и Естер Стодарт. Той е предшестван от 4 сестри, а семейство Едуардс след него имат още 6 дъщери. Те имат всичко 11 деца, от които само той е момче. Вие си представяте обилната грижа, сестринската любов, която е получавал Джонатан. Той е бил красиво дете и доста умно. Преди да е навършил 13 години, вече е знаел латински, гръцки и еврейски. Малко преди 13-та си годишнина, той постъпва в колегиалното училище на Кънектикът, което после ще стане известно като колежа Йейл и университета Йейл. И се дипломира като пръв в своя клас и в своя випуск. Пръв по успех. Въпреки, че се е интересувал от философи като Джон Лок, неговото основно занимание се остава религията. Спасението, казва той, е основна работа в живота. Дори тогава. Като дете в тази юношеска възраст, той отявлено се бунтува срещу учението за Божия суверенитет, за Божия избор, въобще за Божията воля в живота на човека. Счита го за една ужасяваща доктрина. През 1720 година завършва бакалавърската си степен и започва да учи магистратура в Ел. 1721 година той е на 17 години и тогава настъпва поврат в неговия живот. До тогава той не е новороден, въпреки всички усилия, въпреки интереса към богословието, въпреки стремежа, че спасението е основната работа на човешкия живот и прочие.
през пролетта на тази 1721 година. По неговите записки е доведен до нов смисъл на нещата след прочитането на първото послание на Тимотей, 1 глава, 17 стих. А на царя на вековете, на нетленния, невидимия, единствения Бог, да бъде чест и слава до вечни векове. Амин. Той казва, че сега Божията слава и величие му доставят изключително удоволство. Те са за него нещо светло и сладко за душата. Така Божията слава и Божията любов стават основни теми в неговото богословие. Божията любов, защото той разбира какъв грешник е, и Божията слава, т.е. Божията слава, защото той разбира какъв грешник е, и Божията любов, защото той разбира колко широка е, голяма и обширна е Божията благодат. Славата на спасението в Господ Исус Христос също е част от неговите мисли. Изобщо идеята за спасение също. Чистото новораждане. Той ще говори за това много. Той ще напише цял трактат за това какво се случва. Всичко за него се променя през тази пролет. Дори наблюдаването на творението. Когато се прибира есента от училище в дома си, той започва да наблюдава природата и казва, че величието на Бога е едно свято величие. Когато е на 18-19 години, за кратко пастирува в една новообразувала се църква в Нью-Йорк. Там пише редица проповеди, още на тази крехка възраст, но баща му скоро го прибира от дома. Явно, че той е искал синът му да бъде близко до него. Все пак той е бил единственият мъж, освен бащата. 1724 до 26 година за кратко е учител в колежа в Ел. Преподава. 1727 година неговият дядо е известен пастир, казва се Соломон Стодарт, той е баща на неговата майка. Той вече е на 84 години и си търси помощник. Така Джонатан Едвард става помощник пастир на своя дядо в Нортхемптън, Масачузетс. Там Стодарт е бил наричан папата на западен Масачузетс. Той пастирува църквата в продължение на 60 години и е легенда в цяла Нова Англия. От него може да се говори нататък за зараждане на съживление изобщо. Бил е изключителен проповедник. 1729 година Стодарт умира и Джонатан Едвард става пастир на църквата. В нея той ще служи за 23 години. Нортхемптън е градче, което е имало около 200 къщи. Представете си колко семейства може да има. Различни, много деца. Хората са имали много деца тогава. През 1727 година той се оженва за Сара Пайерпойнт. Не Пауърпойнт, а Пайерпойнт. Много красива, интелигентна и верна съпруга. Казва, че половината от Джонатан Едвардс е на Сара Едвардс. Всъщност, не знам дали не мога да подхвърля една идея тук, но ми се струва хубаво да се изучава живота на съпругите на тези известни личности. Би било много интересно да се изучава живота на Сара, защото тя преминава, изобщо те като семейство преминават през много трудни периоди. С нея Джонатан Едвардс имат 8 дъщери и 3 сина този път. Бройката се запазва, малко се променя съотношението. В своето пастируване Джонатан Едвардс забелязва неща в църквата на своя дядо, които не му допадат. Има много номинални християни. Той пише: идват от шабат на шабат, но не слушат. 1735 година започва едно локално местно съживление в неговата църква и град. За 6 месеца 300 души се обръщат към Христос. Той пише за това на Бенджамин Колман в Бостон. Колман го моли да разшири написаното и по-късно това бива изпратено като книга в Лондон, откъдето излиза с заглавието «Разказ за изненадващи обращения». Книгата добива изключителна популярност извън Америка, и в Англия, и в Индия, и къде ли не. Четат я Уесли, чете я Уитфилд. Джонатан Едвардс и Нортхемптън стават известни.
Какви са обаче последствията от тази нашумяла известност на младия Джонатан Едвардс? Соломон Стодарт, неговият дядо, има 12 деца. Някои от които са пастири. Джонатан Едвардс има много братовчеди, които са също служители. По някаква причина семейство Стодарт се женят измежду семейство Уилямс. Също едно голямо семейство. Така че на Джонатан Едвардс му се появяват два големи рода, събрани в един. Те завиждат за всичко, за което той пише в тази своя книга. Разказ за изненадващи обращения. Завиждат и на неговата популярност. Странно, но така се случва. Така се появяват и фракции в неговата църква. Започва едно заоблачаване около така светлото първите 7 години от неговия пастирски живот в църквата в Нортхемптън са били така с труд и усилия, но благословени, но след това някак си нещата започват да стават все по-сериозно. Местното съживление продължава през 734-35 година, след което нещата се завръщат в, така да кажа, в нормалното русло на църковния живот. Докато не се стига до една огромна кулминация, 1740 година, така нареченото голямо пробуждане или голямото съживление, то започва като резултат от делото на Стодарт, на Джонатан Едвардс, на Джордж Уитфилд. Има голям страх от Бога по това време, голям глад за познаването на името, голямо желание за духовна чистота. Очевидци пишат следното. Ако оставиш дори кюлче злато на улицата, никой не би дръзнал да го пипне. Толкова хората са се бояли от Бога и толкова са били чисти от своите мотиви. Защото само да отворя една скоба, много се изкушавам, но няма как. Бях изпратен като студент да бъда на практика в едно село Каменна река, 93-4 година. Там по същия начин в протестантската махала никой не се заключваше къщите, ключа беше на таблото на трактора, въобще всичко си беше и така. Сега вече не е така, но тогава беше иначе. Та мога да си представя, макар и бегло, какво представлява тази чистота и този копнеж по Бога през онова време. Съживлението или пробуждането е кратко, както всяко едно такова. То продължава горе-долу до 1742 година. През тези почти 2 години Джонатан Едвардс пътува, проповядва и пише. Хората мислят, че ще умре от преумора преди да е навършил 40 години. Толкова много е работил той. Тогава излизат две от най-добрите му книги. Отличителните белези на действието на Божия дух и размисли върху съживлението в Нова Англия през този период. Той ги е написал тогава, между другото, пише 1741 година и тази известна проповед «Грешници в ръцете на един гневен Бог». Ще говорим за нея малко по-късно. Той твърди, че съживлението не се дължи на умението и методите на проповедниците, а, цитирам, на едно чудно кръщение на Святия Дух. Две основни трудности се наблюдава по време на пробуждането и с тях се среща и Джонатан Едвардс. Едната, това са критиците на голямото пробуждане. И те са преди всичко от неговите така близки и далечни роднини на тези големи родове. Те са разпространили явно навсякъде. Те са били много скептични, както и хора от неговата църква, че това, което преживяват, е просто въпрос на сантимент и на емоционално преживяване. Трябва нещата да бъдат по-обрани, по-стегнати, Бог е Бог на реда и така нататък. И те с по-голяма критичност са се отнасяли с всичко това, което се случва в църквата на Джонатан. А другите са малко по-екстремно настроени. Те са считали, че, както съвременните харизматични движения, че ако не се разтърсиш, ако не се разревеш, ако не паднеш на земята, ако нещо не се случи с тебе, значи не си докоснат от Божия дух. Както казва Еклисиас, няма нищо ново под слънцето. Тези две фракции продължавали да съществуват на фона на голямото съживление, на голямото пробуждане. Също тези две фракции Джонатан Едвардс се опитва да защити правотата на Божието славно действие. И го прави с големи усилия.
Много му е трудно. Защото трябва да се изправи срещу своите близки от една страна, а от друга страна срещу други, които явно наистина приемат сантиментално това, което се случва. Втората трудност пред Джонатан Едвардс е малко по-сложна. След изследване на писанието, той намира грешка в отслужването на Господната трапеза по метода на своя дядо Соломон Стодарт. Стодарт смята, че всеки може да вземе от Господната трапеза. Джонатан Едвардс е абсолютно убеден от Божието Слово, че само изповядалите вяра в Господ Исус Христос могат да участват в Господната трапеза. И той се възправя срещу учението на своя дядо, срещу легендата на този свой дядо. Соломон Стодарт по това време е покойник, но влиянието му далеч не е отминало. Джонатан Едвардс прави просто немислимото. Изправя се срещу родът Стодарт, срещу своите собствени братовчери, роднини, приятели, близки. Но той е убеден, че трябва да стои върху Божието Слово. Това нещо е характерно за неговите писания по-нататък. Ако четете тази проповед, за която споменах, тя е преведена на български от Радостин Марчев в неговия блог. Може да я намерите там, изцяло преведена. Ще видите как от един стих, Второзаконие 32 глава 35 стих, той изважда една такава сериозна проповед за дълбочене, защото той вярва в Божието Слово и не иска да отстъпи от тази си вяра. Църквата е призована да гласува за оставането на Джонатан Едвардс. Годината е 1750 година, десетина години след голямото пробуждане. 8 даже, по-малко. По това време жените нямат право на глас. В църквата се провежда гласуването. 230 мъже, глави на семейства, гласуват Джонатан Едвардс да напусне църквата. 23 мъже остават, са на мнение той да остане. Така на 46 годишна възраст той е без работа и не знае как ще изхранва своето многолюдно семейство. Една година семейството е без прехраната на Джонатан Едвардс. Цяла година. Те не знаят изобщо как ще свържат двата края. Когато идва в тази църква като пастир, на всички новодошли дават на всеки член на семейство, т.е. на мъже и на жената, по 4 акра земя. На него му дават по 5 акра на него и 5 акра на Сара, така че той има 10 акра земя. Но тъй като е служител на църквата и се очаква да е малко по-добре от останалите, забележете. Но след като напуска, той трябва да се раздели със своето имущество. И няма откъде да се хранят. Много е трудно през това време. През 1751 година той става пастир на малка конгрегационална църква в Стокбридж, близо до пустинята, където живеят индианци, сред които той започва да работи. Тази работа сред индианците не е много плодотворна, а се оказва е много трудна. Свързана с болести, с тежък живот, знаете, че индианците не са били цивилизовани хора и било трудно да се работи сред тях. Но по това време Джонатан Едвардс пише още много трудове. Ето някои от тях. Разпознаване на истинската благодат сред опитността на злото. За свободата на волята. Християнското учение за първородния грях. Целта, с която Бог създаде света. Естеството на истинското благочестие. Неговото влияние отново силно нараства като писател, като творец. И през септември 1775 година той бива избран, въпреки голямата опозиция, бива избран за президент на Пристънския колеж в Ню Джерси. Но здравето му рязко се влошава и умира 22 март 1758 година. Той даже не е успял да преподава и не е влязал в своята роля на управител на този колеж. По това време жена му е в Стокбридж, когато той умира. Приготвя багажа за местенето в Ню Джерси. Последните думи на Джонатан Едвардс към нея са, те са записани в писмо,
Предайте искрената ми любов на моята мила съпруга и кажете, че този необичайен съюз помежду ни, който трае толкова дълго, 31 години са били женени, и беше от такова естество, аз вярвам духовно, и за това ще продължи вечно. Какво остава Джонатан Едвардс? Освен многобройните книги и проповеди, казах ви, най-известната, изобщо най-известната проповед за всички времена е «Грешници в ръцете на един гневен Бог», Второзаконие 32 глава 35 стих. Проповядвана е на 8 юли 1741 година в Енсфилд, Конектикът. Сара и Джонатан оставят много наследници. Направено е проучване. До 1900-та година те имат 1400 наследника. 13 президенти на колежи, 65 професора, 100 адвокати и декани на юридически училища, 30 съдии, 66 лекари и декани на медицински училища, 80 души заемали публични постове, 3 сенатори на Съединените щати, кметове на 3 големи щатски града, губернатори на 3 щата, 1 вице-президент на Съединените щати, той е правнук на Джонатан Едвардс по времето на Томас Джеферсон, и 1 управител на щатското съкровище. Всички те са написали 135 книги. Били са редактори на 18 списания и периодични издания. Мнозина са станали пастири. Повече от 100 са мисионерите, а има и такива, които са членове на мисионерски бордове. За тях се казва следното. Няма голяма американска индустрия, на която някой член на фамилията да не е представител. Това мога да споделя съвсем накратко, да ви въведа в подножието на Еверест. Този наистина е голям човек, Джонатан Едвардс. Понякога се питам защо такива големи умове е трябвало да страдат толкова много. И той, и Лутер, и Калвин, и Меланхтон, и други, да не изброявам. Струва ми се, че всяка страданието прави човека по-чувствителен към другите. И го кара да може да достигне до дълбините на такива мисли, до каквито е достигнал Джонатан Едвардс. Аз съжалявам, че нямаме на български, освен тази... А имаме няколко, една-две книги на български, но нямаме... Голяма част от творчеството му не е преведено на български. Знам, че на руски има достатъчно материали, но тук този наш малък пазар не позволява сякаш кой знае колко, но той е много богат с всичките му книги са на много, много дълбоко ниво. Разказва се за доктор Мартин Ллойд Джонс, който отишъл веднъж на... Трябвало да проповядва някъде и му останало време за убиване и отишъл в една местна книжарница, която продавали книги втора ръка. И той е едър човек, така и се навел долу в рафтовете, които са били с най-евтините книги и си купил 2 тома от трудовете на Джонатан Едвардс по 5 шилинга. И казва и до сега ги чета, и когато той обяснява за това, и до сега ги чета и са мои спътници в живота. Дано да има възможност за бъдеще да се познаем повече с човека и с твореца, и с пастира, и с учения, изобщо Джонатан Едвардс. Благодаря за вниманието. Към въпроси? Аз съм. Да. Може ли да ни кажеш как точно се е проявявало това съжаление? Казва, че са прибавили 300 души. Просто от 16 години нагоре деца, младежи, старци, то не може да се обясни. То е една особена вълна на Божията благодат, която никой човек не може да обясни, нито пък може да предизвика. Той самият, Джонатан Едвардс, казва, че той само е трябвало да проповядва. Нищо друго не е трябвало да прави. Аз казвам, само трябваше да говоря. Те сами се обръщаха. Но има ли са постоянни служби или... Аз не бил, защото съм чела, че, например, в Англия, когато имало съжаление, са чакали около храмовете
пълно било и слагали високоговорители, и на улиците било... Не, те тогава са нямали толкова високоговорители, но това, което е характерно за него, и тук пастир Благовест Николов неколкократно го е споменавал, че Джонатан Едвардс е един от пионерите на така наречените молитвени концерти. Преди самите съживителни събрания хората са се молили и са пеели химни, и са слушали химни. Може би пастир Игнатов може да каже повече, по твое време ги правихте. Аз това ми беше обегнало от, между прочим. Аз знам друго, че той предварително е много общувал с гражданите. Така е, точно така е. Е разговарял с Шкай. И така се каже, ги е подготвил. Да. А иначе това, което знам, че е именно, защото той си не е бил голям, той може би е бил оратор, но в друг смисъл не такъв ефектен, който размахва ръце и... защото е четял си е. Общо взето, така знам аз. Това, което ти каза, али, чело близо. Да, че това е едната теория. Някой казва, че тя е легенда, че той е гледал право хората напред или пък гледал въжето на камбаната. Не знаем, нали, но това е. Това съм запомнил. Всеки случай не е бил от тези харизматични говорители. Да, да. Той е задълбочен. Проповедим на словото. Така е, да. Той просто е търсил сърцето на хората. Но не е благодарение на него и на неговите усилия. В никакъв случай. Това е една вълна, която както 90-те, 91-та година в България, толкова много хора се обърнаха изведнъж. Аз съм един плод от тях, не знам дали други има тук сред нас. Така че, нали, въпросът е, че кой знае какво не се е правило. Църквите току-що излизаха от тъмнината на комунистическия режим, деца вика. Когато съживлението дойде, то идва. Не може да се изфабрикува, не може да се предизвика, не може да се контролира. То просто идва. Това казва и самия Едвардс в своите трудове. Той не го е провокирал с нещо. Не, не. Той даже е част от, нали, аз споменах, той, неговия дядо, всъщност проповядвам, той е бил блестящ проповедник. И наистина, просто за да го нарекат папата на Западен Масачузетс, представи си за какво и да реч. Това е бил сериозен, влиятелен човек като пастор. По отношение на Господна трапеза, това, че Едвард стига до извода, че не трябва да се дава на всички, има ли малко повече информация, дали става въпрос за хора, които случайно посещават събранието или нали, касае, да кажем, децата на вярващите родители? Касае... Той му убеждение с този дар, че чрез Господна трапеза хората даже може би ще повярват. Тук не са просто за децата, са просто за масово за хората. Тоест, и, принцип, самата църква била много богата, в смисъл, че много от хората са били богати хора, които са посещавали и може би да. Може да имало и някакъв страх, че ще се изгубят членове на църква. Това е моят предположение. Така е, така. До голяма степен е така. До голяма степен е така, но той наистина е бил убеден, че всички, нали, представете си, в Великобритания все още Уестминстърската изповед 1746 година. Не е свършила своята работа като изповедална форма, за да каже какво точно и как точно трябва да се отслужва Господната трапеза. Така че хората са напипвали до известна степен на това, което са усещали и така както са го разбирали. Стодърт наистина е вярвал, че всеки, който принадлежи на енорията, може да взема участие, независимо от това дали той изповядва или не изповядва Христос. Това практика доведе до наличието на много номинални християни. Точно, да. Църквата, самия морал сред младежите много е паднал, защото виждайки в родителите си един двойствен живот, те са следвали също този. На Джонатан Едвардс е държал. Това е основният мотив според мен на Джонатан Едвардс. Просто изчистване на... Той е държал... Halfway Covenants. Да, това се... Нали, той е държал хората, които пристъпват към участие в причастието, да изповядват Исус Христос като Господ. Да. Аз не съм... Всеки път, да ви изповядате ли веднъж да се изповядате?
И той ги познава, това са негови, да, разбираш, да, той, той е норийски пастир, няма как да не... Не е както, да, при нас тук, нали? На практика това е прекратило масовите такива, да, господни трапези, когато всеки супер отворен. Да, да. Не, това е, защото и за нас е това проблема в нашите църкви, както го решим. Той ги е познавал, да, и е налагал църковна дисциплина. Той е започнал да налага църковна дисциплина. Всъщност доста от хората са се отдръпнали и станали негови противници именно поради църковната дисциплина. Но все-таки той се е държал на това, което Словото казва, и искал хората да се изповядали Исус Христос. А не, че Господната трапеза ще е като една... То е средство на благодата, но не е такова ефективно средство на благодата. Как час има едно свидетелство за един член от нашата църква, който, взимайки Господната преза, е получил уверение за, за пръщение на кръковете. Това е едно свидетелство. Но просто ситуацията е наложила, да, да, това негово действие. Интересно е техните на всъщност... На Уилямс. Значи бащата на... Бащата на... на Джонатан Едвардс е бил братовчет на Котън... Котън Метър. Метър. А, да, точно така. А пък... Какво е дом? Той е президент... А, име, име на някой, да. Да, Котън Метър. Защото аз мисли, че някоя партия... Котън Метър идват портаните. А пък, да, на неговата съпруга дядо ни е бил Томас Хукер. Хукър. Който също е Хукър. Да, сме млад сега. Да, руски, да, да, да. Хукър, да. Томас Хукър. Да, от известни родове са. И те са, те, и той просто... Наистина, неговия дядо, а то си струва за самия него да се направи цяла една, но много малко историография има. Аз се изприщих да, да намеря за това. Аз последствие намерих разширената изказване на доктор Мартин Лон Джонс за... За Еверест? За него, да. Когато Мартин Лон Джонс е бил на Уестминстърската конференция... Точно, точно така, да. Той е казал, даже по интересен начин започва, той казва... понякога се мисли, може би, може би звучи... само секунди, извинявайте. Понякога бих, ми се иска и, и това може би възможно да е глупо да сравня политаните с Лижуно. Той е бил много внимателен, аз това да чета много внимателно, но това е много внимателен. Когато говори за сериозни неща, понякога път казва, това го казвам с препет. Когато говори за нещата, свързани с Бога. И той за това е много внимателен, може би казва, може би малко глупо ще ви се стори, нали, че го казвам това нещо, нали, да сравня алпите, политаните с алпите, Лутър и Калвин с Хималаите, Едвард с Севера. И по-нататък продължава моята задача, ако мога да продължа по-нататък, аналогията се стои в това да намеря един или няколко подхода към тази велика височина, този огън на святост и височина на духовна атмосфера, която е толкова разредена, че нейният акцент на светостта и на Божията слава е почти непосилен за слабостта на мъжечки алпинист, който се изкачва на този гигантски пик връх, който показва на небето. Сочи, който сочи към небето. Който сочи към небето, да. Да. Аз не иска да го цитирам целия, но да. Да, но решението, да, е много интересно. Аз първо бях, само първа част бях намерил, но решението е интересно. Но много интересно, където изброя накрая тия наследниците, всъщност се сещам за обещанието, което дава Господ в писанието, нали, че за хиляди поколения ще благославя тия писания. И той има още ден. Да, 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 да. Много, много сериозно доказателство, за свидетелство за тая. Въпреки че той самия живее доста страдален живот и много така оплюван и не... неприеман. Всеки се е страхувал. За една година всеки се е страхувал да го приеме като пастир. Какво ще кажат другите? Чак една малка индианска църква някъде в... на границата с пустинята се съгласява. Еле, и те имали 12 семейства като членове на църквата. Представете си с какво започва. Тежко хранах те. Да, това е друг въпрос.
да дойдеш от 230-250 семейства и да дойде и то богати, да отидеш там на туния тия. Ще нещата са били много сериозни. Толкова неща могат да се кажат, че сте назвали. Не, аз няма как просто няма как, наистина. Но просто... много интересни неща са неговите 70 резолюции. За... Да, това също за... трябваше. Решения. Тока, неговите решавам. Да. Решавам, да. Те са точно 70 на броя. Особено по отношение на времето, което той е имал. Всяко, всеки един миг той искал да използва за Божия слава. Толкова концентрирано е било в това нещо, даже в един момент той си е правил сметка каква храна да яде, което по-бързо може да се смели, за да може той да умълно да е свеж и да работи за Господа. Въобще аз открих Ричард Бакстър, например, пише как беше ръководство за това как да умреш спокойно или нещо от сорта. Да. Това в директорията. Директориите му, да. Да. Въобще тези хора са живели наистина със съзнанието. Той наистина е живял със съзнанието, че не е от този свят. Той принадлежи на бъдещето. И че някакси смъртта за него е било... Знаете, година след това умира съпругата му. А преди, малко след като той умира или не, малко след като той умира, умира една от дъщерите му. Която пък преди това се омъжва за един от президентите на един от колежите му, го забравя как се казва. Нейният мъж, всъщност, зет му, умира първи, след това умира дъщерята и оставя две деца сирачета. Неговата жена, бабата, отива да гледа внучетата и след няколко месеца и тя умира. Представете си какви... Правката няма и година. Няма и година, да. Точно по-малко от година. Такъв живот и изобщо ние тук така си живеем. Нека си много... Трябва си има предвид, че в тези времена може би повече от половината деца във всяко едно семейство са отръщени да растат. И независимо от това, че не е имало стресово положение, нито пък психотерапевти, които да спасяват хората. Юли са... Тогава стресът е бил много по-сериозен и изобщо живота е бил много по-труден, но независимо от това хората са имали на гласата и настроя като това нещо да го преодоляват. Не, това е просто за мен една дълбока вяра, която убягва от съвременното поколение. Да. Упование, сериозно упование. Да. Затова днес голяма част от семействата се разпадат, ако се случи. Ако се случи нещо, да. Докато тогава. Семейства са си оставали, изобщо никой не е... Даже се сплотявали повече. Да. Така е. Тук споменах около 2 метра от 15 деца, само 3 остават живи. Колко метра? А този? Колко метра? За Джо Ман вече говорихме. 11 деца. Да. Но на мен тази концентрация на Божията, някой така нарече Божията реалност. Ти разсъждаваш за Бога и всъщност живееш в тази истина. Не излизаш както ние от време на време правим, да разпускаме време. Забравя за 5 минути, че си вярваш. Да, даваме си почивно. Да. Може ли си припомниш какво е всъщност издадено на български? Имаме класическото насема, какво беше? Не. Опитността, която се струва и само... Това сякаш, друго няма. А съвети за не, това ми е плюс? Не. Само опитността. Опитността, която се струва. Това е секретен вариант на някакво от големето. Да, но друго няма. И проповедта, която е преведена от Радо Марчев. В неговия блок. Друго няма, за голямо съжаление. А той е писал доста неща. И то проникновени, много проникновени. Историята на изкуплението. История на изкуплението. Тя даже не е завършена. Да. Умира. Ние сме за бой, защото, примерно, методистите са издали доста повече на издана Уесли. Да. Джонатан Едвардс е конгрегационален служител. Да, е презвитериално конгрегационален. Да, като нас. Има поле сериозно за работа. Овен, Едвард се издават. Всъщност ние тия срещи, които ги имаме,
това е една малка част от нещата, но идеята е да се запали този огън, просто ние, четейки биографии, размишлявайки какво е хората, които се говорят, да се получи почет да навлизаме в тази реалност и да употребяваме своето време за важни неща. В един момент да почват много важни неща, ние волево да ги отхвърнем от живота ни като някаква загуба, както казва Павел. Но той говори за други неща, но това просто го смяташ като избор. Нещо, което много хора казват, всяка като християни може да гледаме филми, може да ходим на кино. И живее в Божията реалност, търси Неговото лице и ще виж колко неща от твоя живот ще отпаднат. Още повече, мислейки се това, което са имали политаните, те са мислили за смъртния час, дали са готови, тръгнали са за това нещо. И също са размишляли, аз съм казал преди, размишляли се изключително много за това, което един ден в Божието присъствие за Неговото царство. Да умреш добре. Да. Това ти е заглавие на книга. Но без села, развучи като без села. Аз мисля, че би имало успехи в днешно време. Да, всички са. Тази книга е свързана с другата, която е вечния покой на светиите. На руски казвам, че на български. То така е, да. Също. И той е написал точно с едно дълго боледуване, в което мисля, че няма да оживее. Ще го вземе след това боледуване е написал тази книга. Да. Интересно, че политаните, реформаторите толкова са умели да се концентрират в една тема, че са писали цяла книга, защото просто на тях сърцето ми живот е бил в това нещо. И те, това, което го живеят и вярват, той извира, избира и той... Ти от един стих, проповед, 18-20 страници, представиш ли си? Това са глупни неща. Просто един стих. Това не е било само умно заключение, това е било нещо, което живее в тях, гори, както Павел казва, в огън, какво не проповядва. И няма да се избърза да повтарям думите на Джоан, колкото повече гледаме на вечните неща, толкова повече земята губи от блясъка си. Да, това е известна фраза него. Интересно, аз сега разлистих една книга за изкушенията на Джон Оуен. И той започва там какви големи изкушения има по времето на 1781 коя година. И се чудих какви големи изкушения може да има тогава, като няма интернет и няма Иван Коси. Ама явно е имало. И хората съвсем в голяма дълбочина се занимава с тази тема. Всяка епоха си има конкретните. Да, но разликата е, че тогава хората са политани са размишлявали и са отделяли време за това, не на отделяне на време. Така е, това е големия проблем. Размишлява се, прави съм млаз. Но те пак, ако си дойдем на тая дума, че те са имали цялостта си тогава. Знаеш, в момента е един от най-големите проблеми в подстанството е, той е фрагментиран, да, светоглед, който противопоставя чисто гностически реалността, която Господ създал, материално срещу духовно. Такова нещо политаните, затова си мисля за тия думи на Оуен. Въпросът е, че те ни трябва да бъдат чути през така дихотомия, такава призма, която съвременните християни разглеждат изобщо света. Нали? Материално срещу духовно. Такова нещо нито Библията, нито политаните, нито реформаторите са имали като мислене. За тях смисъл света е Божий свят, който Христос управлява. Цялостно виждане на света въобще в съвременето липса, може да се каже. Така е. Така е. Това разбира се, е стъп нас и за църквите, естествено. Да не кажем, че там до голяма степен е резултатът това, че лиса света поради факта, че църквата го изоставя, това разбиране, защото те... Но света следва църквата. За съжаление, вече не е в такава степен. Да, но че думите на нас, не знам това, което кажеш, просто отмявам думите на... Думите на Джон Оуен е въпросът ние от какво сме заблудени. Това е проблем. Да, да.
Трябва да може да го използваме, но ние сме заплинени от него. Обаче 90% и 9% се получава, че ние сме хем го ползваме, хем сме заплинени от него. И точно затова тия думи са необходими в тази посока. Нали? Да. Просто неща да служат, но да изгубят блясъка, защото ние сме склонни всичко да се превържеме към всичко. Кариера, работа, нагледат обикновени и нормални неща, обаче запрегнат ми всъщност стават и до нашия живот и ни отделят от Бога. Абсолютно. Това е проблема. Всяко на практика, всяко нещо може да стане. Да, но имайки в главата си Божите неща, това няма смисъл. Да. Това все по-малко и по-малко възможно да се случва. И това е начинът. Всъщност той Джон Лоен, това му е една от основните, последната книга, нали, взирайки се на Христос. Това е, нали, това е едно от най-големите благословения на църквата, това е да гледа на Божието. Абсолютно, абсолютно. Нали, смисъл, дефиницията за духовност, ако нали, са неща, които идват от Бога, идват от святия, нали, това нещо, което после Павел четеш, дебатира с коринтяните, които са философи, смисъл, повлияние, нали, обществото е повлияно от платонистката дихотомия, пак, нали, разделянето на това и дефиницията за това, което е духовно, е нещо, което Бог прави, нещо, което святия дух прави. Или произлиза от него и така. Смисъл духовно и не материално, не се едно е също нещо. В този контекст става въпрос за нещата. Значи ние, като говорим за духовно нещо, трябва да предвид точно това нещата, които Бог върши в неговия свят. Той е Калвин казал, нали, че човешки ум е фабрика за идоли. Всяко на практика, всяко нещо може да бъде превърнато в идоли. Ако Господ не покаже благодат си, не те избавя, не те освобождава от това, и не те привлича, нямаш никакъв шанс да бъде свободен. И както ви казваме, че след всяка лекция сме провокирани да четем и да търсим. Абсолютно. Повече. Това е целта. След текстата за Джордж Уитфилд се прочетах допълните неща, там много интересно. Беше, че всяка вечер, когато той се ляга, той се задава някъде 5-6 въпроса. Как е минал деня му, дали е живял за Божа слава. И така. Това е основата. И надявам се поне да съм предизвикал някакъв интерес у вас. Не съм, беше интересно. Но то е като океан, то просто не можеш да не знаеш откъде да гребеш, не, просто това, много. Не, ако е така, да помислим за още, за продължение, имаш... Аз си мислих, не знам, чакам пастор Игнато да дойде, дали не е добре да... Защото сега някак ми се струва разпокъсано, всеки си хваща някакъв пуритански герой, дали да не направим някаква поредица, но чисто хронологично построена. Как се развива един след друг пуританския автор? Защото това е Джонатан Едвардс вече към края на тази пуританска епоха. Ако... чисто исторически говорим, аз разбирам какво ми казваш, но в стриктния смисъл на това понятие, академично погледнато. 725. Не знам дали бихме успяли, защото нямам достатъчно много биографични. По трудове. Нали, по интернет нещо, ако може се това, нямам достатъчно литература. Било хубаво, в принцип. Има автори, които почти не ги познавам. Така е. Просто има автори, които се предизвикат по-голям интерес, защото нещо са направили, имало някакъв по-голям ефект. Не, друга вариант е да направим една лекция, която е да по-така конкретна за хронологията, за да добият хората представа. И пак да си остана тая форма, защото да се нека. Нека си оставаме така възможност на Божието водителство на хора, които Бог ги подтиква да се подготвят, да ни говорят. Да. Да, и фактически
ако хванаме твърда технология за всеки по-отделно, фактически може да се окаже, че за много от полетанията няма да има хора, които да могат да се подготвят. Mm-hmm. Yeah. Това е голямо. Но може да направим една хронология. Да, това ще би било доста ценно. Също с първата лекция започнах да задам някак си така тон, нали, сравнявайки нали, Портанство и Надиерия, Реформация там в Нидерландия. Да, но тази хронология ще трябва да направим поне две събирания. Да, и може да го мислим. А нещо като таблица? Може от септември да се започнем така, ако искате. Не, въпросът е да хората... Да направим тази технология в рамките примерно на две лекции. Хората са наясно. За мен е по-добре да има нещо записано така както в момента и да има някаква таблица оставена, за да можеш просто да си представиш кой къде е. Да. Аз имам голямото желание една книга да бъде преведена на български, кои са политаните. Което точно много добре е в тази посока. Предшественици на политанията, главното от политанията, тяхното богословие, таблица на английските владетели, които са били през това време, за да може да се вижда кой политанията в това време е бил. Това е на бийки, да срещнеш според Me the Puritans. Е, тя е така тухла, кой ще прави. Плюс това е съвременно, ще трябва да платиш авторски права. Може да се мисли. Да.